Колко учебни години имах ли нужда от тях? Животът върви край мен, а аз съм си в първи клас. Имах планове и мечти, но взех, че ожених се аз. Жена ми се цупи по цял ден, повече и от първолак. Дали се прецака като мен? Дали ти се чувстваш така? Пия кафета цял ден, уж много работя аз. Използвам всеки момент в офиса да поспя. Шефът ми вика по мен, пак като на първолак. Колко учебни години имах ли нужда от тях? Разхождах гаджета аз, а днеска разхождам деца. Играех на топка с теб, сега на семейна война. Колко е просто, нали? Пак като в първи клас. Дали се прецака като мен? Дали ти се чувстваш така? Пия кафета цял ден, уж много работя аз. Използвам всеки момент в офиса да поспя. Шефът ми вика по мен, пак като на първолак. Дали се прецака като мен? Дали ти се чувстваш така? Пия кафета цял ден, уж много работя аз. Използвам всеки момент в офиса да поспя. Шефът ми вика по мен, пак като на първолак. Кофеин с Алекс и Момчил. Сутрешното шоу по Радио FM+.